Здравейте на всички! Вие сте отново с Bear Grylls от Филибето и този уикенд, както друг път, излезнах да се поразходя и се напъхах тук в една дъбова горичка. Не е слънчево, защото времето не е слънчево, даже в момента така се мушнах отдолу по-назад, че леко превалява. И ще се опитам да ви покажа и хабитат, и къде горе-долу се търси. Какво се случи? Да, добре. Малко не мога да се справя с телефона. Тъмън и пред мен гледам една хубава гъбка, която смятам да прибера. Това е познатата ни зелена гълъбка. Не се заблуждайте по цвета. Не винаги цвета е определящ при зелената гълъбка, защото много пъти и бели варианти има. По-скоро виждате ли ги тези люспици тук, които са като керамитки. По тях най-добре може да разберете. Бай Марине, радвам се, че гледаш. Благодаря за което. Приберем така. Да продължим малко напред да видим какво така ще се случи в тази гора. Че пак ще се мушна някъде, където ви казвам, по-на забед, такова, че превалява и има много. Ето тук има още една. Вижте я пак зелена гълъбка. Така да приближа, да видите как добре се виждат тези люспици, с която да я определите. Всъщност много вкусна гъба е. Даже едва ли не я предпочитам пред някои от мухоморките, а именно булка гъбите. Само така. За секунда. Така както казах, зелената гълъбка е много вкусна гъба. И я предпочитам даже пред някои от мухоморковите, а именно булките. Пак да продължим напред да видим. Тук има някакви дървесни ноци, които не ни представляват интерес. Тук сега е няколко интересни. Виждам. Момент така да приближа. Ето я прословутата булка гъба. Така да обърна камерата, за да видите. Ето я. Как хубаво се вижда. Вижте добре набраздения и ръб. Отличен белек на мухоморките. Вълва, пръстен. Тук цветът е изключително жълт, което приличава за булка гъбата. В момент така, че напред пак виждам. Един прекрасен екземпляр. Ето непосредствено до дъбчетата. Винаги ще я търсите в дъбовите горички. Няма как да расте без нещо друго. Се опитам пак да ви покажа отдолу. Коя е хубава и свежа. Гледам напред още. Те са цяла редичка. Тук ги фанахме по съмножение на мицела. Ето. И другото отпред. Общо взето, това от мене. Включих се така набързо, за да ви покажа. И ще продължа. Тепърва почва деня. И ако има нещо, може би по-късно пак ще се включа. За сега всичко добро от мен. Вие бяхте с Bear Grylls от Филибето. До нови срещи!